Да не замръзва в спалните им помещения. Всяка птица от мъжките си има отделно спално помещение там. И ето там капацитета ни са 8 мъжки, можем на този етап да гледам. А всички женски спят в тази стая и отделно. И водата замръзва, те си побиват дупка в леда и пак си пият. Не боледуват, обаче снега е нещото, което за тях е страшно необичайна среда. Значи в субтропика, особено под пустинята, стига до минус 10, минус 15 градуса. Не знам дали знаете през нощта. А през деня 50 градуса на слънце. Това животно издържа за 24 часа амплитуда от над 70 градуса. Това е причината. Главата на птеродактила, той е мутирал динозавър, птеродактил, който е летял във въздуха. След ледниковата епоха се превръща в тревопасно животно. И като гледам птеродактила, има много така симетрична глава на тялото. На тях, те понеже са гонени непрекъснато и за да оцелее, той се е адаптирал в тази географска